Уважаеми зрители, не съм сексист, но знам, че само една жена може да се събуди в 6 часа сутринта и да закъснее за работа в 10. А какво друго могат жените? Обикновено научавам от моя приятел репортера Боби Борисов и неговата рубрика Стар репортер. Здравей, Боби! Добър вечер, Слави! Радвам се да те видя. И аз тебе. Какво ще презентираш сега? Днес ще презентирам, точно както каза, едни красиви жени. И, за съжаление, историята завършва малко драматично, но пък ще си извадим всъщност изводите от тази история накрая. Тоест сега да пуснем това, нека да пуснем историята, защото има интересно нещо, което след това ще коментираме. Започва приятно, започва с Вивалди. А така ме напрягаш, като ми кажеш започва така. Започва с Вивалди. С Вивалди? Да, и ще завърши драматично. Аз обичам Вивалди, но въпросът е, че така като ми кажеш нещо подобно и вместо годишни времена ще очаквам нещо друго да стане. Добре, нека да видим това, което заснява Боби. Моля, видео. Организаторът на Мис Люлин, защо се организира това събитие? Изцяло и само заради забавлението. Какви качества трябва да притежава Мис Люлин, за да спечели конкурса? На първо място трябва да е от Люлин. Ние люлинчаните сме си приели Люлин като отделен град. Съм родена и израснала в Люлин, да. Горда люлинчанка. Горда съм и от самото построяване на блока съм гражданин на Люлин. И в Люлин има ли някакво такова поверие, че хората, които живеят в Люлин, те не излизат никъде другаде, защото нищо друго не им трябва? Тук си има мол, има си всичко. Да, ние сме си като отделен град и като хората разберат, че съм от Люлин и всеки ми вика, ти си там от друга планета, там е друг климат. Какви качества трябва да притежава едно момиче, за да стане Мис Люлин? Съм Мис Люлин. Ти не си Мис Люлин, но можеш да станеш. Не, тук съм по случайност. А, по случайност? Да. Ще видиш тега журито, ще е само бивши миски. Две от тях са, едната е бременна. Разбиват си живота, това им дава едно начало като стимул за самочувствие. Само да покажа в Люлин какъв течен сапун имат. Това е известна марка Уиски, превърната в течен сапун. Че съм позитивна, отговорна, забавна и не знам. Може да ни разкажеш един вид сега финално за това, че си забавна? Как вицове? Не. Или да ни разсмееш с нещо, някоя случка или история? Не. Какви въпроси си им подготвя, защото аз много се вълнувам най-вече от тези въпроси. Не мога да ти кажа, защото сега ако кажа, нали, ще чуя някой друг и ще може да се подготвя. А ти ли си ги подготвя тия въпроси? Не само аз, и аз съм подготвила, но отделно съм се консултирала и с членове на журито. Кой е момента от задния век? Ще има и въпроси към тях, за да покажем все пак, че не са само красиви, но имат и интелект. Можеш ли да ни назовеш трима спортисти, които са прославили нашата държава в световен мащаб? Горда Гудков, Ивет Лалов, Яна Кръстева. Само с гола красота не става. Трябва да може да се изрази, да каже нещо. Кой български град е известен с грозните си? Искам да кажа на всички хора да преследват своите мечти и да полагат усилия да бъдат образовани, защото е много страшно. Силни може аплодисменти за Снежи Иванова!
Какво е усещането да си мис Люлин? Много е приятно. Каква ти е сега мисията, като стана мис Люлин? Ами продължавам се с това, което занимавам. Мисията ми е просто да успея. Да успееш, а в кое? В живота. Това, хора, истинската победителка. Вие всички сами може да видите, сравнете снимки. Бяхте заедно с нас, нали, гледахте всички момичета. Според вас кажете, дали тя не е 100 пъти по-достойна. А тук някакви интриги се случват в последния момент. Ние вече представихме мис Люлин и сега някаква интрига. Не интрига, аз ги казвам моето мнение, просто така се получи. Ама, защото ти викаш, че новата мис Люлин е някакъв кон. Бе, защо правиш всичко този човек? Мис Люлин, конкурсът сме сега. Първо, къде откри, че има мис Люлин? Мис Люлин, мис това е най-големия квартал в... Да, живеят, мисля, че 300 000 души близо живеят в Люлин. Само за да завърша историята, ще помоля това, което съм подготвил, да пуснат един скриншот, защото тази история има още една развръзка. Историята с две думи я цитирам. От позицията на администратор на тази група и от името на член на журито на конкурса, искам да съобщя, че сегашната носителка вече не е мис Люлин. Поради неспортменство и непристойно поведение, което е недопустимо за една истинска мис Люлин. Конкурсът е за избор за красота. За съжаление, избраницата ни има и други качества, които напълно противоречат на замисъл на конкурса. Така че отнемаме титлата. Значи мис Люлин вече не е мис Люлин. Вече не е мис Люлин и присъждат служебно на друго момиче. Но не и на тази, която показахме в черно-бялото. Много съм развълнуван. Сега коя е мис Люлин? Кажи ми, че няма да мога да спа. Мис Люлин е Елена Йовчева. Йовчева? Елена. Добре, Елена Йовчева. Ти само показваш някакви бисери тук, нешлифовани диаманти. Кога ще ми ги доведеш да говоря с тях? Щеше да ми водиш онази, после оная другата. Къде са те? Уважаеми зрители, гледайте утре вечерното шоу на Слави Трифонов. Ще видите една от тези момичета, които снимах тук на това диванче. Представих ви Боби Борисов!